И здравейте хора, аз съм Джиро и днес ще играя Майнкрафт. Фитнес. Супер ужасно трудно нещо ме накараха да направя. Добре, как да направя фитнес? Една щанга, не знам, може би гирички с щанги, не знам. Така, супер. Сега. Значи 3 така, сега тук са 2. Значи 1, 2, 2 и тук пак 1, 2 на 2. Добре, трябва да стане доста по-голям това. Ако стана сега с дървото ми? Не знам. Ето го бе. Имам си 2 дърво. Да, може би сте забелязали, че играя с бандикама. И може би не сте забелязали, няма как, че ни лаги. И може би сте забелязали, че играя с нов лаптоп. С моя нов лаптоп, yes! Добре. И така. Добре. Забравих да ви кажа какво да направя. И да съм ви казал, голяма работа. Значи, това не ми трябва. Те ги събирам. Така. И хора, нещо пак направихме. И от колко хора сме, да знам колко хора сме. Значи 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 човека сме. Да видим къде място ще изкараме. Значи гиричка. Гиричка. Как се казваш сега, бе? Забравих как се казваш. Знаете се ви, аз не се сещам, забравях. Значи, тук е едно. И тук едно. Добре, така. Тук още едно дълго ще е добре. Така, супер, вижте сега. Супер! Добре. Сега, нещо друго. Освен гиричка и щанга ли се каже, как те забравя. Се сещам, хора. Я да видим така ли ще е по-добре или? Не. Добре. Значи долу-горе те хората в този сервер само дават ужасни такива неща и защо не им дриме. И добре, ще правя клипа на пауза, докато мине времето да може да изгледам някой от хората. И сега се връщам. И хора, в последния момент сетих нещо, което мога да построя. Някакви пътеки за бягане.
бързо го намеря. Ще е супер. Ето тук. Да. Хора, сори, че справях клипа на пауза и не говорех, ама сега... Добре, какво е това сега? Ужас. Това дори... Кой ти е, бе? Омага. Какво е ти, бе, наистина? Сега ще го питам. Това какво е? Сега пътика за бяга, няма нищо друго. И не е грозно, че давам бива. Или става, да, става. Защото то... Поне то се опита да направи нещо, не да направи някакви пътеки, дето не стават. И то само друго нищо не е направил. Други някакъв килим. То с гиричка, тази гиричка е яка. Ще сложа... Мега яка. Макар че бива, не е яка, мега яка, ама... Тей. Значи това... Яко е, доста е яко даже. Давам... Яко е. Така. Но не стигне времето да изгледаме всички. И моето също е, видим на кое място ще съм. Ами... Ооо! Това ще печели първо място. Бах ти якото е това. Майко. То спише само добро е. То трябва някакво легендарно направо. Той пък... Ще сложа добро, защото... Гирички. Я на мене пък... Също само направя и аз, даже по-малко, ама... Моето да мисля, че ще макет мене. Добре. Ето го моето виждате. Сега някой ще да пише някакъв лош коментар, не че гледа. Защото те само ти правят. Добре, никой не написа нищо. И имам още 2 минути да видя до края клипа. Значи това за мен е супер тъпо. Това се сложа даже бива. Не грозно е. Сложа бива, дори не се го довършил той. То спише само лош коментар на хората, вижте и той не се е довършил нещата. Слагам му грозно, защото пише на хората, нали хубава е са или пък нещо, което той пише бахти тъпото и като погледнеш после него става някакво отвратително, че става, защото е супер тъпо и грозното и че я ще му сложа такова. Значи това не е много яко, ама ще сложа добро е. И да. Чакайте само. Добре. И още няколко човека, тут и трябва да идем последните хора. Това дори нямам си идея какво е. Това е човек, който седи с голям ташак. Кур! Той е яко. Сложих мега яко. И победителя е кто? Аз съм на 11-то място. Какво? И той то стъпя. Стига бе. Как така 11-то място е? Добре. И хора. Да ви харесва клипата, абонирайте се, давайте лайкове и всичко давайте и спрасенце. И бай-бай. Чао!